Молба от Корнелия Нинова до министъра на икономиката. 7 юни 2007. Решението е 10 ноември 2006. 5-6 месеца по-късно. Уважаеми господин министър, моля да бъда освободена от длъжността председател на съвета на директорите на Пловдивски панаир, като мотивите ми са следните. Първо, на 5 май съм освободена от длъжността заместник-министър в Министерството. Второ, след приемането на стратегията от Министерски съвет, тази за преструктуриране и избирането на нов управителен орган, повече от 5 месеца съвета на директорите не е провеждал редовни заседания. Трето, като председател на съвета на директорите не съм уведомявана за важни решения, касаещи дейността на дружеството и промените в структурата му, там, които ги правят с кметовете. Как така? И четвърто... Вие сте просто там за красота. Ще ви го дам. Нямам информация за финансовото състояние на Пловдивски панаир АД, поради което моля да бъда освободена. Всичко се е случило, твърдите, зад гърба. 7 юни 2007. Не го твърди. Да обясна, че тя от 2007 до 2009 била в борда, след като 2007 махната от заместник министър. Нали, те личи да ги размахваше с алабала. Какви други лъжи чухте тогава? Защото... Това, което го каза, значи, може ли нещо да се решава без подписа на шефа на борда на панаира? Да, ние това се питаме. Ако ти си шеф на борда на панаира, а някои хора взимат решение вместо теб. Не може да взимат решение. Не може. Без нейния подпис не може да влезне нито в съд, нито да влезне решение в експлоатация.